от Горелци да бъдат живи и здрави младото семейство, за младото семейство от младежите от Горелци и сестрата.
От младежите и девойките от Горелци да бъдат живи и здрави младото семейство. والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فأنكحوا ما طاب لكم من النساء. صدق الله العظيم. Иншаллах, с Аллахово позволение ще пишем на младежта никях. Иншаллах, Аллах субханаху ва та'аля да й отреди керия евлад. Иншаллах, да са от напътените. Иншаллах, Аллах субханаху ва та'аля да ги чува от нещастия, болести, беди. Аллах субханаху ва та'аля да ги чува най-вече от джахенемски огън. Иншаллах, Аллах субханаху ва та'аля да отреди на дунята, да изкара един мусулмански живот и иншаллах да са заедно в ахирета и в най-хубавите дженнетски градини, Дженнетул Фирдеус. Преди да започнем да пишеме никяхо, ще обясним иншаллах как ще, самия никях как ще го пишеме и след това за по-лесно на всичките вас, всеки да знае какво и кога ще каже. Разбираш ли? Та предварително, иншаллах, да има съгласие от двете страни, докато всеки трябва да се знае, че никях без съгласие не може да бъде валиден. Според нашата религия или според Аллаховото законодателство, според Исляма. Няма как да, дори да се случва при нашите хора, при мусулмането, идеш и открадеш булката и така нататък. То никях, повечето от учените има разногласие, но баш което трябва булката да я даде нейния баща, който е нейн настойник, който я е изгледал. Другия вариант не е желателен. Въпреки че част от учените казват позволено е, тя навършила 18 години, други казват не е позволено и така нататък. Най-правилното е когато, както казахме, булката да си я даде нейния баща, нейния настойник, той е човек, който я отгледал. Това е едно от нещата, които са фактор в самия никях. Ако го пропуснеш, извиняваш, има човек, който ще ти пише никях, но достатъчно става пред Аллах субханаху ва та'аля. Другото, което за съжаление се е пропускало, това е мехера. Мехер, ако няма мехер също в един никях, то никях не е валиден. Трябва да го знаем и младежта в случая и по-възрастните. Има неща, както си има в намаза, си има фарзове, суннети, неща, които не можеш да ги пропуснеш. Така е в никяха. Съгласието, велията и мехера не можеш да ги пропуснеш в никакъв случай. Ако ги пропуснеш, това е проблем.
има един такъв казус при нашите хора, че когато се пише никях, вика я, мехера ще го дадеш, примерно умирачка или на развод, разбираш ли, такива неща се случват чата. Не, мехера се определя точна сума или точно определено нещо, което трябва да се даде. Не е казано никъде, че трябва да се даде пари, примерно, но в повечето случаи се дава пари. След това, след като се определи точното нещо, което е за мехер, се дава в определени срокове. Разбираш ли? И по-възрастните, които преди време са им писани никях, несъмнено на всеки един от вас има мехер. Но дали ви е споменато, че трябва да се даде? И ако някой от по-възрастните, така като има повод и го споменем, ако има някой от по-възрастните дори и да на негова възраст и не си е дал мехера на неговата съпруга, трябва да го даде. Това му е хак пред Аллах Субхана ва Та'аля. И ще бъде, ако не бъде даден, ще бъде съден от Аллах Субхана ва Та'аля с едно обочлие на чужд човек. Разбираш ли? Това са неща, които трябва да се подчертая и трябва да се знае, иншаллах. Има и други проблеми, други неща, които са свързани с никях, спорове. Например, има